Ако мислиш, че жените ти вярват на думите, грешиш. Те тестват всеки твой жест, всяка реакция, всяко колебание. И ако се огънеш дори веднъж, вече си в графата слаб мъж. Знам, звучи жестоко, но това е истината. Жените никога няма да ти кажат директно: сега ще проверя дали си алфа. Те го правят инстинктивно, във всяка среща, във всяка връзка, дори в най-невинния разговор. Жената постоянно следи за сигнали: стабилен ли си, уверен ли си, можеш ли да водиш, или си от онези, които се огъват. Това не е каприз, това е биология. Жените еволюционно търсят силен мъж, не по мускули, а по дух. И затова техните тестове често са коварни, понякога дори жестоки. Но ако знаеш как да ги разпознаваш и отговаряш правилно, играта се обръща. Тя започва да те гледа с уважение и привличане. Представи си, сядаш на първа среща. Всичко върви добре, но в един момент тя се усмихва и казва: ти си малко различен от това, което очаквах. Повечето мъже се паникьосват. Как така? В какъв смисъл? Кажи ми. Те веднага започват да търсят одобрение. Но не разбират, че точно в този миг тя пуска първия тест. Женските тестове не са каприз или злонамереност. Това е начинът и да разбере дали думите ти са просто приказки или зад тях стои истински характер. Причината е проста – сигурност. В миналото, ако една жена избира грешния мъж, това буквално е струвало оцеляване за нея и за децата й. Днес светът е различен, но инстинктът остава. Жената иска да знае: ще останеш ли стабилен, когато има трудности? Ще поемеш ли отговорност? Можеш ли да водиш? Ако в момент на натиск се огънеш, за нея това е сигнал. Този мъж няма да издържи. Ще ти дам реални примери, които всеки мъж е виждал. Вербалното предизвикателство. Ти наистина ли си толкова уверен или само се правиш? Тя не иска да те унижи. Тя иска да види дали ще запазиш самообладание. Друг често срещан тест е този за внимание. В един момент е сладка и ангажирана, в следващия се държи хладно и дистанцирано. Това е проверка. Ще загубиш ли контрол над себе си или ще продължиш да бъдеш стабилен? Съществува и финансовият намек. Мъжът трябва да се грижи, нали? Това е начин да види дали имаш ресурс, но най-вече дали имаш увереност да поведеш. Или тестът на времето закъснява, забравя или отлага срещата. Не защото не иска да те види, а защото иска да види дали ще реагираш с паника или ще покажеш, че уважаваш своето време. Повечето мъже се опитват да угодят. Те мислят, че ако покажат колко са добри и там разбиращи, ще спечелят жената. Но истината е друга. Всеки път, когато се оправдаваш, обясняваш или се гънеш, тя губи уважение. Защото за нея това е доказателство, че си слаб. Алфа мъжът не е грубиян. Той не е арогантен. Той просто е непоклатим. Когато тя пуска вербално предизвикателство, той отговаря с усмивка и хумор. Когато играе с дистанцията, той не се паникьосва. Продължава живота си. Когато намеква за пари, той не се чувства длъжен да доказва. Той вече знае стойността си. Имал съм приятел, който винаги се чудеше защо жените губят интерес след няколко срещи. Той беше интелигентен, забавен, изглеждаше добре. Но всяка жена, която срещнеше, след време се отдръпваше. Проблемът беше прост. При всеки тест той се огъваше. Ако тя кажеше: тази вечер не ми се излиза, той веднага предлагаше: добре, кажи кога и къде и аз ще дойда. Звучи мило, но в нейния ум това значеше: той е готов да се върти около мен. Не е лидер. Когато осъзна това и започна да реагира спокойно, без паника, без гонене, без нужда да се доказва, динамиката се промени. Жените започнаха да го преследват. Жените не търсят мъж, който винаги е прав, винаги е силен или винаги печели. Те търсят мъж, който остава стабилен в хаоса. Мъж, който не губи себе си, дори когато е провокиран. И тук е парадоксът. Колкото повече се опитваш да доказваш, че си алфа, толкова повече показваш, че не си. Истинският алфа не доказва нищо. Той просто е. Запомни това. Жените ще тестват всеки мъж. Въпросът не е дали, а как ще реагираш. Ако се огънеш, губиш. Ако останеш стабилен, печелиш уважение и привличане. Тези тестове не са твой враг. Те са възможност да покажеш кой си. И ако можеш да запазиш центъра си, да реагираш с увереност и спокойствие, тогава вече си в категорията, която жените търсят от векове – истинският мъж. Но тук идва следващата, по-дълбока част от истината. Женските тестове не спират само на повърхността.
Дали си уверен, дали се паникьосваш. С времето те стават по-сложни, по-фини и засягат цели области от твоя характер. Тестват твоята визия за живота, твоите приоритети, твоята способност да водиш не само себе си, но и другите. Например, тестът за целите. Рано или късно всяка жена ще провери дали твоят живот има посока. Може да звучи като невинен въпрос. А ти къде се виждаш след няколко години? Но това не е просто любопитство. Това е проверка дали си водач в собствения си живот или просто се носиш по течението. Ако се замислиш прекалено дълго, ако започнеш да се оправдаваш с «ами ще видим, зависи от обстоятелствата». За нея това е червен флаг. Жената иска да усети, че мъжът до нея има посока, дори и планът му да не е идеален. Алфа мъжът не се страхува да каже «ето това искам да постигна, там съм се запътил». Следва тестът за границите. Няма нищо по-привлекателно за една жена от мъж, който знае къде са неговите граници и не позволява те да бъдат прекрачвани. Ако тя опита да вземе контрол над всяко решение, къде да отидете, кога да се видите, как да протече връзката, това е тест. Ако ти отстъпиш всичко, без да заявиш своите желания и стандарти, ти губиш авторитет. Истинската сила е да можеш да кажеш «не». Жените уважават мъже, които умеят да защитават своята територия. Не агресивно, не с крясъци, а спокойно и ясно. Има и по-фини тестове. Тестът за ценностите. Представи си, че тя нарочно изрази мнение, което е противоположно на твоето. Не защото непременно го вярва, а за да види дали ще се огънеш, за да й угодиш. Ако промениш позицията си само за да я впечатлиш, тя веднага усеща, че си готов да предадеш себе си за малко внимание. Но ако държиш на принципите си, ако можеш да кажеш «разбирам твоето мнение, но аз мисля различно», това е истинска демонстрация на сила. И тук е мястото да кажем нещо важно. Жените не искат да съсипят мъжете с тези тестове. Напротив, те самите копнеят да срещнат мъж, който да издържи. Жената иска да се отпусне, да се довери, да почувства, че има до себе си стабилен партньор. Но за да стигне до този момент, тя трябва да е сигурна. И затова тестовете никога няма да спрат. Те ще се появяват на първата среща, на третата година заедно, дори в брака. Най-коварното е, че тестовете често идват, когато най-малко очакваш. Когато си уморен, когато си под стрес, когато имаш проблеми. Именно тогава тя ще каже или направи нещо, което ще те изкара от равновесие. И ако тогава изгубиш контрол, играта свършва. Но ако успееш да останеш спокоен, уверен и в центъра си, тя ще почувства още по-силно уважение. Затова мъжът, който разбира женските тестове, не ги възприема като атака. Той ги вижда като възможност. Всяка провокация е шанс да покажеш стойността си. Всяка ситуация е възможност да изградиш още по-силен образ в нейните очи. Помисли върху това. Слабият мъж гледа на женските тестове като на пречка, силният като на подарък. Защото всеки тест, който преминеш, те издига по-високо в нейната иерархия на уважение. И тогава идва най-важното. Тя вече не те гледа като един от многото. Тя започва да те гледа като единствения. Запомни, алфа не е онзи, който крещи, който се опитва да доминира с сила или агресия. Алфа е онзи, който стои стабилно, когато светът се тресе. Онзи, който не се поддава на манипулации, защото знае своята стойност. Онзи, който може да обича, без да се губи. И ако има едно нещо, което трябва да запомниш от всичко това, то е, жените ще продължат да тестват, докато не се убедят, че си истински мъж. Въпросът е дали ще издържиш или ще се огънеш. Има една тънкост, която малко мъже осъзнават. Жените не тестват само в отношенията. Тестват в твоята визия за живота. Ако говориш за големи мечти, но действията ти не показват постоянство, тя ще го усети. Ако обещаваш, че ще постигнеш нещо, а след месец се предадеш, това е най-големия провал в нейните очи. Защото тя не слуша обещанията ти. Тя следи дали имаш дисциплина да превърнеш думите в реалност. Тук идва един от най-силните женски тестове – теста за дългосрочност. Жената иска да знае дали можеш да бъдеш мъж не само днес, когато всичко е ново и вълнуващо, а и след месеци, години, когато има рутина, умора, отговорности. Това е момента, в който много връзки се разпадат. Не защото няма чувства, а защото мъжът е изгубил посоката си. Алфа мъжът никога не спира да има цел.
Той знае къде отива и това е магнитът, който кара жената да иска да върви с него. Друг често невидим тест е свързан с твоето социално присъствие. Жените наблюдават как се държиш с другите, с приятелите си, с непознати, дори с сервитьора. Ако показваш уважение и същевременно увереност, това е сигнал, че имаш стойност. Ако се държиш арогантно с по-слабите или се подмазваш на по-силните, тя моментално разбира, че вътрешно си несигурен. И може би никога няма да ти го каже в лицето, но ще започне да губи интерес,